Всеки, разбира се, борави на база на някакъв кръг от хора, с които общува, и на база на някакъв, нали, някакви социологи, които гледа. За мен по принцип е изключено да има победил кандидат на първи тур. И колкото по-голяма, между другото, е пъстротата от кандидати, толкова по-малък става шанса. Тъй като всеки малък кандидат, да кажем, мобилизира някакви допълнителни хора и в края на краищата активността, победа от първи тур би била възможна при активност под 40% за мен. Първо, така да го кажем. Тъй като има определени партии с така константни ядра.